Дембеле! Напред, Дембеле! Хайде, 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 Дембеле! Вече, вече не оттея! Hey! Go! Go!
Ajde, ko je Milen?
Дай човек посреща. Бутай. Бутай ми си, мисли, ето имаш патър. Сърни да въртиш. Да. Айде, се едува, ето му се едува. Добре, давай. Може, браво, Петя, браво, Петя. Разигравай го, Жене, стане! Дръпи го два пъти! Напред! Напред! Ай, добре, добре! Ай, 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 добре!
vengono, aspetta. Карата! Трима човека в линия. Само погледнете гой. Thank you.
se più forte. Magari si, prima ce l'hai che aggiungere. Linea, linea, prima ce l'hai. Passo più, dai. Siamo, dai, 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 metti carbone, metti! Dai, bravo! Corre, bravo! Dura, vascero! Dai, matar, volta, matar! Dai, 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 questo, dai, dai! Te l'ho fatto, bravo! Te l'ho fatto, bravo! Bravo, bravo, bravo! Vai, Alex! Vai di mappo, mappo del Brasile! Bravo! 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 Vai, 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 Dai, bravo, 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 Grazie, raga, vorrei!
Влезте вътрицо! Под публиката, знаеш. Няма такова тем. Браво, Венаско! Браво! Браво! Айде си!
така, Боре! Точно така! Хвали дясно! Боре, стой! Подвижи сега! Айде! Серсо! Така стой ти, Силия! Идва! Добре, ти бях! Давай, давай!
Да,
Thank you.
Стои, стои, стои на ръба, давай, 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 Крис! Ари, ари! Пред! Пас, пас, пас! Браво, Бети! Перфектно, браво, Бети! Браво, Бети! Браво! Ари, биве, биве! Thank you.
Baš. Да искам вътре си двамата, бе. Отиваш до Ризо, там ще правиш. Thank you.
Ниче. Играме, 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 играме. Fuck!
Паси до пас. Ajde, Isto, ste i tu, Milen, Čeci, drži malo. Hajde, Petro, drugi. Vetre. Давай, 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 давай
Стреляй, стреляй, стреляй! Да се оправя, какво пак там е? Ora
pas, drugi pas, drugi pas, se bude se pas, pa tiska pas, koji, koji? Nina, Nina! Добре, добре.
Четиримата идвайте. И четиримата давай. Сията, върху пата, гледай, опа! Пак иска! Браво! Браво, така добра! Браво, добра! Браво, добра! Браво, добра! Толкова, няма страшно! Пазваме, не пазваме, мори! Готово! Тига, тига, тига! Не, влезе, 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 Да, добър дай! Първо, втори, то! Горе! Горе, то! Ари, вицо! Ари, вицо! Епа, епа! Ети, сините! Чакай, далеч се! Мина пред, дай ми се пред! Дай някой да бръзи само ме отвори някой!
Петьо, гледай се, виж пантера къде, Петьо. Айде, Боре, давайте, четирима, тайде. Боре, това Лучев, рака, централен защитник. Виктор, една пек. Давай. Айде, Лучев. Давай. Чакай, отепа, чакай да пина кое! И цели ще пъде. Напред! Те се заехал си! Остави ги! Събери навътре, Евгени! Така бите! Хайде! Дори не пъде! Браво!
Ajde, ajde.